Жреби като жреби. Те вчера в Благоевград ми казаха да изтегва хубав жреби. Аз им казах, че рано или късно ще трябва да играме с всички. Така че няма значение. Започваме гости на Ботев Пловдив, после вкъщи с Берое. Нормална програма. Важното е ние да сме живи и здрави, да направим хубава подготовка. От нататък всичко зависи от нас. Към момента как върви подготовката? Ами ние започнахме в петък, така че за сега всичко е нормално. По-тежки натоварвания. В края на седмицата отиваме на лагер, имаме там три контролни срещи. При тръгнат за лагер имаме една контрола с Марек в петък, в Благоевград. Така че всичко е нормално, няма някакви драми или нещо, което да е. Усеща ли си някаква еуфория, все пак при някакво сезон не беше в елита, сред феновете, сред обществеността? Да, има еуфория. Постоянно ни звънят. На последните мачове, така когато се разреши да има публика, дойдоха много хора. Аз затова лично исках, може би, първият матч да ни е да сме домакини, за да може да използваме тази еуфория, да напълним гнездото, но в крайна сметка втория домакински матч с Берое се надявам, че ще бъде пълно и нашите фенове ще ни подкрепят и ние ще ги зарадваме. Пирин се представи впечатляващо в втора лига, докъде се простират амбициите ви сега в елита? Еми, всеки матч играме за победа, в крайна сметка, какво това да покажа. Приключи ли селекцията в Пирин? Никога не мога да кажа, че една селекция приключва, но в крайна сметка в началото така с старши треньора на отбора и главен менеджер Уорън Фини си бяхме запланували да вземем четирима футболисти. Четиримата костираха вече на гнездото, така че нещо супер необичайно или нещо супер добро като име, ако изкочи. Но иначе като цяло селекцията почти завършена. Взехте доста опитни някои така местни кадри, като Занев, Костов. Тази политика смятате ли, че ще ви донесе успехи и представянахте Буров, Яков? Ами, вижте сега, в крайна сметка това са хора, които са дали много не само на Пирин Благоевград, но и на българския футбол. И ние така решихме, че това е правилното нещо да ги привлечем. Само времето ще покаже, нали, в крайна сметка. Не се притесняваме, че са, така да кажем, по-опитни футболисти, защото ние имаме данните от GPS-ите и в този сезон, който играхме в Б група, ги сравняваме дори с първенствата в топ 4, нали, на Европа. Така че точно най-опитните така показват най-добри физически данни на GPS-та, така че не се притесняваме. Все пак знаете, че винаги колкото и да има еуфория в нас и колкото да събрахме така доста качествени футболисти, знаете, че първата година, когато влезеш от втора лига в първа, винаги е много трудно. Искаме точно този опит, нали, който да ни помогне да се стъпим на краката, да завършим едно прилично класиране и вече следващия сезон амбициите да са ни още по-големи.